Здравейте, все още е 28 март, обаче сега вече коментираме резултатите, получени чрез Event Horizon Telescope, който е заснел черната дупка в центъра на нашата галактика в поляризирана светлина. Какво означава това? Най-напред, това не е отделен телескоп. Става въпрос за много телескопи, разпръснати по повърхността на планетата Земя. Нито един от тях не би могъл да заснеме това изображение по-отделно, нито един от тях не би могъл да заснеме сянката на черната дупка, но всичките те заедно биха могли. Обяснението е сравнително просто и до някъде може да се обясни с нашите очи, включително с това, че има бокуци по моите очила, но те не ми пречат да виждам. Да си представим, че очилата бяха големи колкото зениците ми. Тогава, ако има някакъв бокук, аз най-вероятно ще мога да виждам камерата, ще виждам изображението, ще виждам около мен, дори да има малко бокуче върху зеницата ми. Да кажем, че има 2 бокучета, 3 бокучета. Изображението, нали, ще е с по-малко светлина, но мозъка ми ще може да го формира, а и оптично дифракцията, която се получава от това, че имаш предмет пред кръгъл обектив, не променя самите свойства на кръглия обектив. Ще има допълнителни проблеми с светлината, но решаващия, каква е резолюцията, няма да се промени. Въпросът е колко голям бокук може да сложим отпред. И отговорът е, че може да покрие почти цялата повърхност на зеницата, стига да има по периферията или както може да си представите, по краищата на очилата, някъде да има дупчица, малка дупчица, през която да минава светлина. Това е достатъчно, всичко друго може да бъде покрито. И така работи телескопа. Има няколко дупчици, които са отделните телескопи по повърхността на нашата планета, но цялото пространство между тях е запълнено, или по-точно не е телескоп. Там има сгради, там има пътища, океани най-вече и какво ли не. Обаче през няколко дупчици светлината минава и това е достатъчно, за да постигнем голямата разделителна способност, нужда да заснемем този обект. А понеже това е варианта на видеото за патрони, може да пишете в коментарите, ако тази част е излишна, защото не съм сигурен, че това е еднакво интересно с останалата част от видеото, към която преминаваме сега. И за да преминем към нея, трябва да коментираме какво е поляризация на светлината. Всички сме чували, че светлината е вълна, вълните ходят нагоре-надолу. Това е страхотно, обаче кое е нагоре и кое е надолу в космоса? Няма посока надолу, няма посока нагоре. Вълната спокойно може да е от мен към вас, може да е по диагонал. И това се случва. Това в коя посока се клати вълната, така се каже. Обикновено коментираме електричното поле, защото светлината е електромагнитна вълна и е съставена и от електричното, и от магнитното поле. Посоката на електричното гледаме обикновено, когато казваме в каква посока се клати тя, в каква посока осцилира. Ами светлината от Слънцето, например, си осцилира в която посока си иска. Ние, когато се разхождаме из природата, обикновено биваме осветени от напълно неполяризирана светлина. Човешките очи не могат да различават поляризацията на светлината. Причината е, че това е супер безполезно. Дори някога някъде да се е появил някакъв човек, който да е можел да го вижда вследствие някаква генетична промяна, това е напълно безполезно и това не се е запазило. Има микроорганизми, които май могат да виждат поляризацията на светлината. Не съм сигурен каква е ползата за тях, но като цяло светлината си е светлина. За много специфични случаи поляризацията е от значение. Къде най-често използваме това? Ами когато гледаме 3D кино. На едното око пускаме светлина, която да върви нагоре-надолу, а на другото око пускаме такава, която върви наляво-надясно. И така, като сложим специални очила, очилата са 3D киното, към очите ни от екрана идват и двата вида светлина. Обаче стъклото пред дясното око спира светлината за лявото, а пред лявото спира светлината за дясното. И така, макар че идват и двете светлини към вас, с едното око виждате тази за едното око, с другото за другото око. Поляризацията в киното обикновено е кръгова, обаче това става още по-сложно. Да си го представим така. Едната е така, другата е така. Как може да поляризираме светлина? Неполяризираната светлина, първо да уточним, е светлина с поляризация, която може в която посока си иска. Обаче, това не е най-доброто обяснение. Тя не е в която посока си иска. Тя е във всичките посоки едновременно. Тя е неполяризирана светлина, защото идва малко светлина, която е така, идва малко, която е на другата страна, на третата страна, във всички посоки, те се събират заедно от всички части от Слънцето, идва каква ли не светлина и става неполяризирана светлина, защото няма специална посока, в която да се клати, няма горе и долу в космоса, нищо специално не се е случило.
Какво е поляризирана светлина обаче? Обикновено поляризирана светлина получаваме, когато имаме някакъв поляризатор, някаква система, която да може да ограничи и да пропусне само едната поляризация. Например, за нещо по-голямо, по-едро мащабно, което може да си представим, за радиовълни, които са от порядъка на сантиметри, километри, може да са с различна дължина на вълната, може да използваме скара за кюфтета, буквално скара за кюфтета. Слагате скара за кюфтета и кога имате светлина, която се клати нагоре-надолу, такава, която се клати напред-назад, само тази, която се клати нагоре-надолу бива спряна, другата бива пропусната. Защо? Защото скарата е метална, в нея има електрони. Когато дойде вълната и почне да клати електрично поле нагоре-надолу, тези електрони взаимодействат с полето и светлината бива погълната от тях, така се каже. Почват те да се клатят. А другите нищо не могат да направят и другата светлина спокойно си минава. Така може да направим поляризация на светлина с голяма дължина на вълната. В киното не си ползваме скарички за кюфтета. Там се използват обикновено някакви органични вещества, които имат подходяща структура, за да може да пропускат само едната поляризация на светлината. Друго нещо, което може да пропуска само едната поляризация на светлината, е плазма. Както знаете, от Слънцето идва радиация, около Земята има магнитно поле и частиците, които дойдат, се завъртат по магнитното поле и отиват към полюсите. Тоест, те се движат в някаква определена посока. По същия начин, както електроните в скаричката, те могат да пропуснат едната дължина на вълната, а другата не. Едната поляризация на вълната. Надали ще има едитване, по-скоро за официалната версия ще го презаписвам, то е неспасяемо вече. Но, пропуска се само едната поляризация. Това обаче на нас може да ни покаже в каква посока е магнитното поле. Защото, ако пропуска в едната посока, значи магнитното поле, между другото, е перпендикулярно на тази посока. Ако е в другата, то е перпендикулярно в другата посока. Си кажете, да, ама ние живеем в триизмерно пространство и имам три посоки. Ние очевидно може да се ограничим до две. Ако полето е нагоре, поляризацията е надясно и обратното. Ами да, ама изображението е черната дупка е двоизмерно, ние виждаме само от Земята, ние не можем да гледаме отстрани. Тъй, че има повече информация, която да се добие и да се получи триизмерно изображение, обаче това няма как да го направим. Правим каквото можем, да става каквото ще. И това, което можем да направим е с поляризирана светлина внимателно да разгледаме къде, при какво завъртане, така се каже, на процепите, през които е минава поляризираната светлина, при какво завъртане е по-ярка черната дупка, т.е. околността около черната дупка, и така постепенно завъртайки да видим така, примерно в долната част е ярка. Така в долната част е тъмна, ето тук е ярка, например. И така да изследваме поляризацията на светлината около обекта. Това обаче защо ни е? Защото така може да изследваме магнитите полета около обекта. Магнитите полета около обекта са предизвикани от завихрянето на акреционния диск около обекта. Черната дупка, така се каже, се храни. Като се храни, плазма влиза в нея. Тази плазма се нагорещява. Спрямо това колко се нагорещи и как се движи, може да има съответните магнитни полета, които да предизвикват поляризацията. И когато има магнитни полета, които предизвикват поляризацията, ние може да мерим поляризацията. От поляризацията да заключим какви са магнитните полета и от магнитните полета да съдим и за разпределението на плазмата. И интересното е, че това изображение, което е публикувано на черната дупка в нашата си галактика, прилича много на М87, тази голямата, която между другото е 1000 пъти по-голяма и 1000 пъти по-далече, така на пръсти. Колкото е по-голяма, толкова по-далече. Затова от нашата гледна точка изглежда еднакво голяма. Тя е много малка, но двете са еднакво големи. Има разлика в динамиките между двете, но когато сме гледали изображенията на поляризирана светлина, двете изглеждат много подобно. А пък тази в М87 има джет, т.е. както е черната дупка, върти се акреционния диск, стреля плазма нагоре и надолу. Тази в М87 има джет. Ние джет от нашата черна дупка не сме виждали. Дали просто е скрит от нас зад мъглявина, макар че не би трябвало това да е възможно, дали не е достатъчно ярък, че ние да го детектираме или го търсим некъдето трябва, или отговорите на всичките тези въпроси бихме могли да си ги отговорим, следвайки магнитни полета и това как се движи плазмата около черната дупка в центъра на нашата галактика. Сравнявайки я с други и
това би ни дало много допълнителна информация изобщо за динамиката около нея. И като казвам динамиката, черната дупка в М87 е 1000 пъти по-голяма. Там нещата се случват по-бавно, защото плазмата завърти се около черната дупка и отнема доста време да се завърти. Около нашата е по-малко, защото най-малко пътя, който изминава е по-малък. Тъй, че там нещата се случват по-бавно и от Event Horizon Telescope дори не са били сигурни дали могат да го направят това за нашата черна дупка, защото тук нещата се променят много динамично. Там се променят бавно, може да се снима, защото това, което не казах в началото, ако покриете по-голямата част и виждате през някакви малки дупчици, до вас достига малко светлина. За да може от тази малко светлина вие да сгубите изображение, трябва да снимате за по-дълго време. По-дълга експозиция да има. Обаче, ако има по-дълга експозиция, може ситуацията да се промени. Ние не снимаме нещо застопорено, снимаме въртяща се падаща плазма в черна дупка. Това очакваме да се движи. Оказва се, че нашата симпатична черна дупка в центъра на нашата галактика все пак поне горе-долу позволява да се снима изображение по-дълго време и да се натрупа достатъчно светлина, макар че там нещата се променят много по-бързо, отколкото в другата. Около другата. В другата не знаем какво става. Ние буквално не знаем какво става. Вътре имаме само математически предположения. Никой не е проверил. И да провери някой, няма да може да ни каже. Че това е малко безнадежно. Но може да изследваме пространството около черните дупки. Това е направено и това е обобщението. Благодаря на всички, които гледате това видео сега. Приемам всякакви предложения, какво да променим, какво да подобрим по това видео, а пък отдолу ще дам и линк към YouTube канала на Event Horizon Telescope. Аз днес разбрах, че те имат YouTube канал. Той е супер интересен и там показват симулации и демонстрации на това как се получават такива изображения и как плазмата може да влияе върху поляризациите. Супер интересно и няма почти никакви гледания. Те имат под 6000 абоната. Аз не знам защо са толкова малко. Аз бих очаквал, че са над 100 000. Ами, това беше. Ще оценя високо всякакъв фидбек. Ще е много полезно. Лека вечер.